Здравейте, днес казвам сам, Недел Чугу няма, защото го мързи да гледа Ергенът и Сървайвър и всичко друго. А, появи се. Че му мързи, мързи му да гледам вече. Днешния ни последен обзор, всъщност, то нямаме много да обзорираме, защото то не се случиха много неща. Той вече в финална си фаза Ергенът си е романтичен, което, нали... Не става много за анализиране, но пък за това може да анализираме коя ще спечели. Ми, да. Да, това мисля да ни е днешната основна тема. Значи, викаш да не ги минавам по това. Ще ги прехвърляме и тия неща, те случиха там разни басейни и да, прочее. Да, записал, записал съм всичко. Да, и отпаднаха Поли и Ирина Карабаджак, което си е... Ирина първо и после Поля. Да, но ние тях вече сме ги пуснали като епизоди. Нали, би трябвало да сме ги пуснали вече. Може Поли да. Сме я пуснали, Ирина да. Би трябвало да сме я пуснали. Нищо не сме я снимали още, но трябва да сме я пуснали. Добре. Те хората видяха за тях и техните гледни точки колко са готини. Та. Ти малко ти са спи днеска, мая. Да. Да, един по-такъв си. Лежерен, порвачен. Добре, ама сега като споменем макарон, трябва да сме супер екзалтирани и щастливи, нали сещаш? Тук няма да се преструваме, ние ти обичаме макарон, сега ние сме участи в Survivor, като ни кажат Макдоналдс да правим. Не мога да повярвам. Не, дай. Ти знаеш ли за макарон? Добре, така. Дига се базика макарона, яко трябва да получи яка реклама. Който не знае кое е Макарон БГ, Макарон БГ е перфектното място да вземеш подарък за някой. Може и за себе си, но за подарък цена е перфектно. Ако не знаеш на кой какво да купиш, избираш му някой от хилядите им приключения, вечери, екскурзии, каквото има всичко там. До 24 часа получава персонализиран ваучер и ако случайно да му хареса, има 6 месеца да го смени. Знаеш кой сами пис, че си е взел там? Нашия приятел Калата. Твоя съплеменник, да. Супер. Взел си е някаква крил камера, то не е за него, а за брат му, мисля, че беше нещо, някакво много странно нещо. Дори не знаех, че такива неща имаме в България. А гледа и това го има в макарон. Поздрави за Калата. Не, че Калата тук ли? Не. Ма той го взел за подарък, това ти казвам, взел го за подарък за брат му. Мисля, че беше. То смеш беше това в категория подаръци за жени. Аз му викам, Кава, ти тук нещо не си се объркава. Аз знаеш какво си мисля, че има голяма вероятност до година макароните да са по телевизията в Ергена директно. И да им раздава награди там направо с ваучерчетата. Да. Смисъл в писмото, оп и ваучерче. Ако е спагнат и да, за Турция, да, не знам колко имам. Спробокот надказ 10, дори Ергена. Дори в Ергена да сте ги видяли. Да. А, задължително. Така, добре, ма давай записки. Давай ще почваме от тук и накрая ще обсъдим коя ще печели. Коя ще печели? Карабаджак ще печели. Карабаджак се връща, връща се преди финала и печели. Той като се върнат не ги връщат. Не видяли вече? игра, коя е тая игра? Не знам всъщност, защото той Ергена обича да е спонтанен, някой път други неща му хруват. Спонтанен той. Колко охлюв на дъж. Еми, първият епизод почва 3 на 2 си говорят за компромисите, които трябва да дадат. Те са бяха разделили вече. В смисъл Валерия, ако си говориш с Поли, Поли беше от душника, дарите бяха Мика и Ирина. Значи Евгения идва и взима Мика, Ирина и Поли. Да, да ги изпрати на фризьор. Да ги изпрати на фризьор. Това ти хитреца. Това беше яко изпарзалване. Те забавляха. Поли особено се забавляваше доста. Те се почувстват такива специални, пък всъщност после като гледат епизода, сега като са гледали епизода, вече виждат колко са не специални. Те всъщност точно там са разбрали. Още е там, тя Валерия не беше търпение да им каже. Да, още там ги разбраха. Такива екзалтирани и щастливи. Кай сега като разбърт, че ги е зарязал на хубави Селена, да видим как ще реагира. Брутално, да. Ама те пък всъщност не реагираха по никакъв начин. Те се кефаха, те ми направиха. Между другото, много яки коси им направиха. Да. И не ги видя по дяволите. Те се забелязваха доста и на трите изглеждаха много по-яко след колкото преди. Да, позабрал съм ги. Готини бяха. Поли беше омбре. Поли беше някаква с такава сребриста коса. Ами, доколкото аз разбрах от нейното обяснение на фризьора е да има русо до някъде до бемката и нагоре пък да е черно. Брех. Нещо такова, нещо сложно звучеше много. Брех. Ирина, не знам какво е направиха, ма и тя изглеждаше по-различно, по-добре. Микия направиха някаква, мисля, че по-чернокоса или нещо от този сорт. Не знам. Яко ги направиха,
Браво, този... помниш ли също този фризьор как го представи, както Ергена обича? И моят приятел не. От България, е така, тук беше наблизо и вика, я да ви направя косите. Да, как си обикалял по витрините, а, моя браснар тук. Да, той да е браснар, той е фризьор, той е браснарите такива ще го правят. Ергена има много интересни приятели във всички сфери, явно. Човек е космополита. Да. Ама добър фризьор. И най-якото е, че всички си го приятели кръжат около Бодрум там. Е, Бодрум е хубаво. Съдни спът. Есента ли, кога сте матема, есента снят. Съдни спът да съм Бодрум. То вярно, че тогава май се ходи на море в Турция, ама. Ме да, ама като ги гледам как треперят вечерта на тия церемонии, може и да не е много топо. Май, на последната Валерия се тресеш като листо. А Евгений чака и мисли. Да, да. Колко ли го псуват? Аз си представям, ето как седиш, замръзваш и оня седи 5 часа, ето как се оглежа. Тя ли на един път го каза, аз този път няма се пържа с вас. Те го приемат като пържане това. Пържането е, че чакаш, тя си е получила розата, а пак ще студува се. Пак ще студува, да. А, много досадно. Аз помня първия ми път, като тива Survivor, е така как си псувах водещия. Тогава беше в Тим Милошев. И заставам, защото ни изтипосват по обяд на плажа на Филипините 40 градуса. Да, и... Седим пече и то отива там и тръгна да кажа нещо, обърка си репликите. Стоп! Тръгна да кажа нещо, обърка си репликите. Стоп! Идва един филипинец, чадър над него, той малко се поусвести. Тръгна да кажа нещо, мина лодката, стоп! И ние представа време седим и то те бие слънцето. Това е нещо подобно според мен и Сергена, само че не ти е жега, ти е студен. Добре, продължаваме. А за компромиси, те също са и компромиси говорих. Чак, че ние нищо не казахме с това. Мисля, че нещо си говориха сега вече. Аз, нали, както знаеш, моите записки с краката ги пиша. Мисля, че нещо обсъждаха какви компромиси биха са правили ли. Може би това с веганството и вегетарианството. Вече не помня, човек. Тотално забравих. Кой може да прави компромиси? Кой докъде ще прави компромиси? Да, знам, не помня вече. Да, нищо да чудно, да, Валерия да се оплаква от това с цялата ситуация с козата и как направи компромиси за баницата. Човек вече не помня. Някакви компромиси са обсъждали. Да. Добре, че дяве повече Ергени да го пишеш в записите. Да, а той и Survivor, и Ергена, и не знам си какво още. Така, Ергена, нали, ги взима, води ги да им правят прически, през това време Крум влиза, дава писмо и Евгений кани на среща Елена. Да, то тях при своя чумаше рожден ден. Аз ако бях на място на Валерия, и аз щях да си мисля, че ги разкарва една по една и най-накрая ще дойде за Валерия. Тя си го беше казала на синхрон. Да, ма ако нямаше рожден ден, можеш я направиш. А много кеви, как щастливи ги разкарва. В смисъл, той ги разкарва на всичките щастливи. По един шут можеш и Елена наистина и така да е. Като оня мога пъклен плат, дед фаш, събираш ги хората и обещаваш им, че отият на Марс и ги пращаш в точка, така в космоса. Да отървеш от земята, от популация. Това е най-якто, защото те щастливи ще си отидат към гибелта. Да, докато не се засетят по някакъв време, тъй като се върнаха си бях щастливи, Елена си беше щастлива, тя си имаше там топ среща, рисуваха, бъги караха. Да, интересна беше среща. Арт. Това с бъги някакво странно ми беше. Арт среща. Да, рисуват. Ема и дваната не ги бива да рисуват. Мале, аз това си мисля, че мен, ако ми сти посла там, това ще е много зле. Защото ти ще се оправиш много добре. Ти си в твои води. Мака, знаеш за рисуването ли говориш? Нарисувам едно човече с пръчки. Такова стики човече. Ще му слава една коса и Елена, това си ти. Важно е изживяването от срещата. Що бе, няма ли да ти е комфортно всъщност да правиш неща, които не можеш? Еми, не ми е комфортно, точно думата е комфортно за това. Може би не трябва да ти е, защото ти трябва да си перфектен във всичко. Кавалерите, ергените, да, трябва да са перфектни. Ерген. Те трябва да са богове, те трябва да са съвършени. Нещо да нарисуваш някой трябва насреща. Трябва да рисуваш като Мона Лиза и то без да гледаш. Е така, докато гледаш не, накрая излиза Мона Лиза. Значи, като си насреща за някой момиче, трябва да я рисуваш. Не, че там ми се е случвало. Представя се, че е кастинг Ергена. Нарисувай ми Мона Лиза. Ти свири ми Шопен. Забъркам. Може да го направят за до година. Може да художник до година. Според мен, знаеш как ще взема до година? Готвач. Да, възможно е. Модерен готвач, той ще им готви. Аз обичам модерни жени. Ти няма влезеш никога в кухнята.
някой български Рамзи. Това на ония пияния, как се казваш, дето той го пуснаха от затвора, мога не го завършите. Пияния от затвора. Е, не го знам във фамилията, ама то да. Да, главният от журито на... Токиев ли беше, какво беше? Да, да. Може, ако тя га взеят. Не, по-скоро ще намерят някой нацепен такъв готвач, дето е... Ем бабанка, ем готвач. 100% е на бицепс. Да, да, да. Не пуска подправки. Готвач е много вероятен профил. Се замислят. Те трябва сега, да взимат някакви такива... Е, сега ще начуете това шло, брат. Готвач, пожарникар също според мен има шанс. Мурунката. Е, мурунката, не съм много сигурен, че ще стане. Не, то ако стане, той повече ли го посинхроните? Аз, ако нямаше плеви да съвети, тук ще бъде. И не може ли да няма церемония, бате? Няма ги гони, човек. Мурунката не мога да го ушлайфа да стане такъв. Той си е много натурален. Ако можех, нямаше да изгоня никой. Да, ама това е другата телевизия. Некой друг ще намерят някой младок пожарникар или нещо такова. Трябва да е, да. Ма там трябва да му изберат много внимателно жените, защото те ако взимат там като капитонове и прочее, пожарникарите, те не са на много висока заплата. Да, но не са ли една от най-така престижните професии? Е, да, но затова казвам, трябва да подбират специално жени, да се интересуват от човека и от това, не само от основно от материалното. А ти не беше ли миналата година един от феновете на капитонове? Е, да, ма не за тези точно такова. Не за тези виждания. Да. Мен просто ми хареса, защото тя не се преструва. Всичките и каквото е кофти качето, тя си го показваше. Въобще не се срамува, и ти ще казва, съм си аз това. Та, затова я хвали. И Ирина и тя не се преструва. Ирина не знам. Да. Може и да се, може и да не се. Това може и да е просто. Ирина е стратег. Викаш, може и да не може да готви изобщо. А не, не, значи предполагам, че може да готви, обаче това цялото с нимфоманщината от начало и това да, да е така нафтапата, но това може да е решила като стратегия, тя да е такъв профил, за да може да покажа, че мисли. Да. Така че ние вече би трябвало да сме показали епизод, в който сме питали нещо подобно и да се разбрало, но все пак, да. Ако не сте го гледали, вижте го. Да. Да, да, пожарникар. Възможно. Готвач ще видиш. Може би това ще. Така. Какво е следващо? Ми, момичетата се връщат и разбират, че той е насреща с Елена. Насреща тя му носи торта. А той плюшена играчка. Отстрелял е. Това беше също носи. Целият материал беше за след как ходи на свободно на луна. Той казва, че в малкото си свободно време, нали? Да, ходи на луна парк сам да стреля в живота. Виж, оказва се, че в малкото му свободно време той отстрелял момичето. Това момче трябва да тренира. Няма ли макарон за този човек? Това съм написал там. Вместо да ходи той да ги отстрелва. Да, ма това с мечето, това отначало изглеждаше много тъпо. На мен ми изглеждаше супер тъпо, нали, някаква такова бейсик мечка, ето буквално от най-мизерните, ето наистина му взема от карнавал. А то се оказа, че Елен имала някаква история с тия мечета, която си разказа. Така че всъщност се оказа, че е яко подарък това. Аз не се очудвам от на Евгений ходовете, те винаги са съвършени. То беше добър ход. Тя наистина си я почувства тази мечка като много готин подарък, защото беше... Тя Елена е хутнала до козирката и скара за сандвичи да й подариш, пак ще каже бах ти якия подарък. Ема за това я разказа историята. Помниш ли историята? Слушай ли? Не. Добре, я сега да ти кажа. Когато била малка и майка, и понеже постоянно е пътувала до забрай, Германия или Италия, няма значение. И обикновено се връща, обаче последния път, когато отишла, останала много дълго време там. Тя я подарила някакво мече преди това и тя си е спяла с него и го е душила, защото е миришвало на майка и дори го е сложила в такъв, когато почва да се отмирисва, го сложила в такъв зиплок плик да му се запази. Това бе, като цяло си има си някаква лична история с мечета, което прави як подарък мече. Почти помня нещо бегло вече, ама не съм обърнал много внимание. Но... Ти си по-заспал от мен от сега. Да. Я гълто и набързо кафето. Да, бе, не бе, щом съм записал всичко, ти с историята с мечет не съм я записал просто, пропуснал съм я. Значи, твърка трябва да се види, че сега е хубав подарък. Ех, трябва ще имаме гост днеска. Що си изпусна Ева полета, значи с нея може да си коментирам тия неща. Повече няма да я каним. А, бе, ти от ли си? Ще я каем ли? Каем до година. Сега, кога е виновна, че хубаво, не мога фаща полета. Ако до година още е актуална, те вече са 3 сезона. А, значение. Тя е забавна. Добре. Ти коментира. Ние нали обичаме да каем само актуални хора. Тръгнали сме. Убили сме, да. Най-актуалните ги каем. Е, що е? Ергенките взеха, че минаха всичките. От втората част.
Така. На коктейла Валерия го гледа лошо и той вика на пейката да се. Той вика на пейката се гушката, а тя просто се поиска с поглед среща. Тук не беше така, според аз го идех по друг начин. Това беше някакво като мен ми се струваше като извинение. Него, от него страна? Да, защото първо другите три ги извика. А, малко да, време, и после на среща с Елена. Е ми нормално после, да гледаш. При тях първото такова беше да си вземе Валерия и то не за да й каже нещо, защото и по нейния синхрон те не си говореха нещо, просто си седяха един до друг, си се гушкаха. Така че ми изгледаш като един вид извинение. Към... За мен те двамата са един за друг. Трудно да се каже. В нормалния живот... Отначало го защитах да не ми чини, обаче почвам си мисля, че съм много-много един за друг. Заслужава ми е чини. Ми да, те ще си бият щастливо чините. Кучетата ще обикалят около мивката. Добро, не. Според мен най-хубава енергия има... Това, тук не съм саркастичен, сериозен съм. Най-хубава така любовна енергия има между тях двамата. И най-спокойно име. Има. Моля? Синергия. Синергия, да, може да се каже. Най-спокойно име. Смисъл с Елена имам чувство, че малко се напряга да е интелигентен. И там и така нататък. Може Елена да го кара да се чувства наистина малко... Малко по... Малко глуп. Awkward. Малко по-странно да се чувства. Неудобно. Не в кожата си, според мен там. Той си, нали, вече всички знаем, че той иска да е актьор. Може да... Явно може да се превъплащава в различни роли. И там, където най-му е спокойно и няма никаква роля, докато са дваната с Елена. Могат да си с Валерия, могат да си мълчат, да се гледат влюбено. Ама и с Мики му се получава. Да се гушкат. С Мики също, да. И с Мики се получава. Да. Почитаваш ли Мики да спече? Ще бъде... Тотално ще... ще ръкопляскам на продукцията. Да. Те и без това до момента този сезон перфектно да. Се справят. Да, да. Евалата и за екипа е начинът по който монтират нещата и сторилайновете, които са набарали и ги снимат и транзишъни, да. Които снимат mm-hmm. и каста, невероятен е каста, Евалата. Точно си е като някакъв наистина турски сериал. От тези деца всички искат да гледат. Аз не ги знам, не съм ги поглеждал, обаче от време на време като гледам музичка, разговори такива драматични и, никога, и никога не се разбират. Страхотно, ако го сравниш с другите да. Реалити, да просто качеството му е на толкова да, по-високо да, ниво. Да, и цекните корекции са готини. Mm-hmm. Да, и винаги остават недоразбрани. Ергена до последно възила се завързва все повече. Колкото по-малко остават, той нали, с неговите паузи, възила се завързва и завързва. И аз не знам коя да избера. Виж колко добре си го направиш, аз не мога да ти кажа коя ще печели със сигурност. Наистина. Не, да, от тази гледна точка е супер. Да, толкова да. Добре си го направи, че виж, дори всъщност, Мики смятаме, всъщност, че може... Ако трябва да сме честни, аз клона към Валерия. Да, тя ако ще трябва да сложим проценти, да. Аз бих сложил най-високи да, проценти. Даже обаче, много над другите две. От моя гледна точка. Така го виждам. Опа, извинявам се. С Мика наистина доста се е вдигнал процента. С Елена ми е много малък процента. Виждам хубавото на тази сюжетна линия да бъде казуса ума или красотата. Кое да избера, кое да избера. Нали? Аз сега не казвам нищо. Не казвам, че едната е глупа, другата е грозна. Но да. Малко го има се едно този казус. И на мен ми клони, че в края на сметка ще избере красотата. А то е малко по-сложно. Аз просто ти казвам, че при едната се държи неестествено, а с другата е тотално естествено и затова мисля, че ще избере Валерия. Да, но може пък да смята, че другата ще му е по... Е, ти не си настина. Аз съм, да, напоследък нещо, астмата ми е много зле. Да, извинявам се. Добре, моя път да реши, че дългосрочно с Елена ще му се получават повече неща и ще... си по-полезни един на друг и някакви такива. Всъщност най-якият холивудски плот-твист би се получил да накрая ума, красотата, би им шута и взима Мик. Точка. Но да, що тя не е глупава, тя е умна. Тя е умна и красива. Тя е мега красива. Да. Човек е като някаква скандинавска богиня така изсечена. Това е наистина брутална. Само, че май е по-висока от него. Е, ме на топчета може. Да, защото Мика ми изглежда от високите. Ме тя е Валерия от високите.
И Валерия от високите, да. Тоест е подъл модел. Валерия от високите, обаче, когато я гледам индивидуално, аз чак когато се нареди на церемониите, тогава виждам колко е висока. А иначе като я гледам, докато седи, тя е така точно финна и детска, че изглежда ниска. А всъщност, мъничка, обаче, изглежда като мъничка, тя е висока. Има дълги крака, модел и си бая висока. Да, последната церемония забелязах, като ги видях, тя стърчеше колко над Поли и от другата страна над другата, която беше. Елена може. Да, Елена, тя си е... Елена и Поли са ниски, да. Да, Елена и Поли са си ниски. Поли, особено си е най-нисичка там. Да. И, ето, виж, така го заформят, че не могат като проценти, какви би ги дал. Аз не бих им дал чак толкова много на Валерия повече, но и не бих я сложил първо. Аз на Валерия дам 70%, на Мика 60%. Ти сега ще кажеш, не излизат процентите. Да, знам, че ти си много добър с математиката. Така. Да, а на Елена ще сложа 30%. 30, 60 и 70. Те, знаеш Елена последна ли? Да. Не, не. Нищо, аз го казах. Нищо, че като протагонист и антагонист, те са двете най-главни. Да, като процент слагам най-ниско Елена. Аз не. Пак бих сложил Мика най-ниско, но пък допреди една седмица изобщо не бих дал никакъв шанс. Допреди една седмица Мика ми беше с нулевите проценти, смисъл тя си беше в статистиките. Да, както всичките другите от целия сезон. Основно се върти между тя и двете. Елин от време на време се появяваше, Вики от време на време се появяваше. Ама... Представяш ли си резиденцията е наредена с 3 стаи вътре? Бобичета, това са едните лагер. Лошите, добрите и статистиките. Статистиките е един голям хабар с... 17 легла, разбираш ли? Ай, момичета, вие сте тук. За лошите 2 легла. Това е яко за реалития човек. Направо да им свърши табелк статисти. И някой винаги може, ако се прибори, да излезе от стаята на статистите. Това е гостно. Да, ти ще ги стимулираш за борт. Да, това е бе тя. Той никой няма да иска да е статист. Ей, казах го, ако го видя това, ще искам пари от патента. Ти сложиш лейбъл и те... Да, това е малко от герои из Водей в Сарвар. Ти слагат лейбъл от начало и те някой се опитват да го променят. Представя се три локации, едната огромната локация на статистките. И на статистите. Ти трябва да се бориш да излезеш от там. Това ще е някакъв next level reality, което малко чупи и четвъртата страна. Човек, правим го! Яд ме, че го казахме пред всички. Правим го, да, само да е ведно и ведно. Както и да е, това, което искам да кажем, Мика преди една седмица излезе от стаята на статистиките и се набута в, там, в стаята на Елена и на Валерия. Да, ами аз... 15%. На кой? На Мика? Да. А на Валерия? Но, чака, Мика 15, Елена 35 50, и Валерия 50. Значи Валерия 50. Да, и ми... Така би ги сложил аз, може би. Две коефициент даш за Валерия. Добре, бих заложил един биткоин. Да, защо ти имаш един биткоин? Нищо, ще ми го отдадеш напред. Ще ми изплатиш само печалбата. Да, защото я да ти я изплата. Да. Да, не е толкова по-скоро сме ходи с тези да сме богати криптомилионери. Да. Все още. Може и да стане. Има време, ще ставим според мен. Както и да е, дай напред. Така ги ставаме. Също с кода, ще напред, казахме си процентите. И да, какво друго се случи в тази серия? То май друго не се случи. То от това се случи. Срещата се ля, коктейла, какво случи? Гледай, човек, това е първа серия, виж. Това е ти записката. Чакай сега, значи те после, доколкото аз помня, коктейла, те минаха всички през него, макар че ти беше записал, че Поли не е минал, аз съм сигурен, че и Поли мина. Да. Слушай сега, връща Валерия, нали, дето стигнахме до там, за да се извини, и взима Елена. Тя му казва шокиращата новина, че спи гола. Той казва шокиращата новина, че спи потенска. Това всъщност ми разсмяване. Да, беше забав. Да. Тук им се получи на двамата. Дали спи наистина гола? Да. Що да не? Да. Ми не знам, защото то може просто да го казва, защото е някакво секси такова. Не, не, не. 100% спи гола. Щом го казва... Ще я питам. Трябва да си запиша. Питай, да. Питам. Чака, записвам. Абе, Валерия отговори ли ти? Тя жда ли? Не ми отговорила. Валерия, моля ти се, ако ни гледаш, отговори виж ми. Си, виж си нансин на тите реквести. Виж си реквест, да. И всички, които ни гледате, поспамете малко да идва Валерия при нас. Да. Чакай са, къде... Елена, Елена, Елена... Представаш си да ни се отговори на нас, да мине само през комизото.
Еми сега, както си преценява, поне да види поканата. Има шанс, да. Това е сега не е добре. Добре. Така. Дали след това гол. Останалите нападат Валерия. Що нападат? Те тук с пътя нападнаха последните седмици на дивана там се... Е, сега те си кълват си, няма как да е, защото тя все пак си е фаворит и те си го виждат и особено Елена, знаеш, че тя си играе целенасочено и се опитва да изкара лошите страни, да, доколкото да. Може. Виж, в това нападение, то пак е леки нападки, пак нещо разпитват, успяват да я накарат да се изпусне без диска, да каже, че са останали само тя и Елена вече. А, да. Докато са пет там. Да, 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 да. Ама те точно, да, там беше където. Точно си... там се изпуска, ето аз съм го писал без да иска. Тя си го казваше бързо и опи, изведнъж като го каза се усети, да. И те веднага. Ма те и другите им се ядосха тогава, защото те двете горе-долу си дискутираха на един вид, да. Коя от наше спечели, да, Микаела, ехо, иди сме тука, нали знаете? Мика почна вече да ни им издържа глупостите. Да, и, Мика, да. Почна да се дразни вече. Ти тук Елена даже се почувства малко неудобно, че... така са го... Ми да, но те двете просто са вглобили, че само те останали наистина. И нормално е да се чувстват като фаворитки. Са... Няма да се лъжим нормално. Да, скандала свършва и Евгений се показва зад фикуса и сяда при тях. Забеляза ли го, точно той беше? Точно като свърши скандал, той от фикуса се показа и седла до тях. Тук си го мислех точно механично как става, защото те тогава мисля, всичките бяха там и си викам, той сега. Сиди зад. Да, най-вероятно са му казали, че остави да чакай да им свърши техния разговор. Техния скандал, нали, да се развие. И дали наистина е така, седи някакво тупо зад някоя дърво там и ги гледа, или къде чака, или какво прави. Даже аз си представям как, ако някоя тръгне към отвънка без деска и той хуква в тъм. Нищо някъде да ни го видят. Се скача века на плета да не го видят. Аз така си го представя. Бе, нещо такова. Мога по да ходи в апаратната или па там дали го пускат? Те видят, да. Той си е водещ. Там го, седи на ум. На всяка го пускат. Сега когато на ум е бил на гости при Тото, при нашия колега. Mm-hmm. И там разказваше някои неща от това, което прави. Да. Което беше интересно. Със сигурност това е войс-овъра. Нали? На ум. Това го хванах. Що има ли войс овър? Е, в началото, когато в миналия епизод, еди си какво се случи, има един глас. Не знам. Възможно, на него ми прилича гласа. Това са присловие, че толкова малко работа са му сложили. А най-вероятно му плащат много пари, защото той си е известен актьор, те го буква за 2 месеца. Сигурно му плащат за кафе в свободното време да им носи. Седиш трасват, свърши още. Той каза, че бил доверен човек на Ергенът и дори зад камери той ходил да тренира с него, но него Ергенът... На този Ерген или на всички Ергени? На всички Ергени. Да, той бе като Авера. Те така го кръсиха. Неговата роля е Авера, да. На Ергена и той може да му споделя един вид, защото той не се води точно към продукцията и сега имам приятел, на който да си излива душата. Аз съм фен на баща му на Наум. И през другото време, когато не се появява, всъщност седял в апаратната на Наум. Така че пак явно прави нещо, защото не, върши повече работа 100%. Даже аз съм сигурен, че той отскача долу там баш за гердани, за убици, за такива работи. Е, съмнявам се за това да го тормозят. Ама да. Така че било трудно това с изрецитирането на тия на глупостите, за такова, защото те, нали, те са ни такива поетични. И то чакай, да бе, трудно. Как да ги кажеш. Само ще напомня, че Наум е актьор. Е, той каза, че му не е било много лесно, защото ти трябва да го кажеш по такъв начин, ем да не изглежда кринджово, че го репетира, да. Че го рецитираш, ем, да. Нали, да вкараш и поетичната част, обаче хем, нали, че се обръщаш към тях, което било, да. Някаква така малко по-трики смеска, аз поне така го разбрах. Да. И не било чак толкова лесно. Е, да, предполагам, но все пак той си е актьор. Да, това е неговата така работа. Е, така е, той си го прави добре. Си едно Ерген да ти кажеш, Шопен не е много лесно за изсвирване. Знаем. Да, знаем. Така. Да. Така е, да. Е, много добре си го прави. Да. За мен е би било трудно това, че нон-стоп говори за Рози и за някакви глупости. Те им свършиха историите, продължават да измислят някакви. Е, това е трудно за сценаристите, да, не трябва да ги мислят. Тек, това е работа. Да, там по-скоро бих изпитал мък аз. Те си ги била. Елена мога да я вземат за такова от всяка. А, Елена мога да я вземат за това. Елена до година нищо чудно да стане някой от редакторите там. Е, това сценарист мисля, че се води, това дето се измислят тия глупавите им. Това е сценарист, да. Да. Неща. Не знам дали ще иска. По-скоро, иначе, по-скоро ще сценарист, да. Елена, между другото, може да стане сценарист за много неща. Много да. Добра. Така. Така, слушай ги докато си мечтаят. Нали, той пак от фикуса. Слушай ги докато си мечтаят какви майки ще са. Там нещо Мика се беше размечтала. Мика си разказва историята за втория баща.
А, да, сещам се. Беше готина история. Драматична история, да. Мика, много симпатичен. Да, той е разчувстван, Ергена е разчувстван и я дърпа на пейката да се понатискат малко след тази история. Обаче, тогава Елена хвърля бомбата, мисли си за финала. И друга алтернатива не съществува за нея. Да, Елена продължава да си набляга. Това даже малко отстрани, сега ако гледа, може и да не харесва как изглежда отстрани. Да. Защото тя изглежда малко така на всяка цена, един да. Такъв обсесив сталкър. Не съм много сигурен българските думи за това. Обсебен преследвач. Да, ето, браво. Може да не го кажеш хората в коментарите да го кажеш, но да. Както и да е. Да, можеш. Да, изглежда като такъв в момента профил, но това за мен абсолютно отсякъде е нарочно от нейна страна. Тя просто иска да си го затвърди преди финала. Тя ми направи анимацията. С тази реплика, че ще го преследва до гроб, ми направи анимацията. Да. Идеята е тя толкова да си засилва профила на всички да е място, включително и на него. Да. Че тя е жената, която е готова на всичко заради него. Е тук заради него, не е заради шоуто, заради фолуари, заради каквото и да е. Тя е за този мъж и е готова да се раздаде за него. Бетонираш си готов профил да. И финала, според мен, в нейната глава. Това е така, обаче аз си виждам и грешната физиономия, тя яко е влюбена. Е, тя е влюбена, тя че няма се занимава да се бори за тая награда, ако да я харесва наградата. Да. Това едното не пречи на другото, тя момичето е влюбена и използва това, което има най-много акъл, за да си стигне до целта. Да, ма, добре, тук ако трябва да сме честни, въпреки, че всичко е нагласа и игра, ако, да поговорим малко по-сериозно, ако ти си в живота така обсебващо преследващ, когато си паднеш по някого, не го ли отблъскваш? Не изглежда ли малко отчаяно? Ми, предполагам, зависи от човек. Присъщо е само на нас мъжите сме отчаяни. Да, така е, наистина. Обаче, ако този... Ако... Да искаме жената отсреща. Господин Ергенът е наистина нарцис, както го определихме ние, това би трябвало да му хареса. Да, може би на такъв нарцистичен човек като Ергена, преценила, че такъв е профил би му харесвал обсебващо преследване. И да, защото ти си богът слънце за нея и в играта и извън играта. И ако това ти допада толкова в играта и прецени, че ще му допада толкова извън играта и решила бутам на там. Това съм аз, което и от шоу гледна точка е хубаво за самата продукция, която виждаш, че я награждава веднага с дайвик. А тя може ли да го изиграе? Мислиш, че успява? Не, ами може и да е реално. Може и като се влюбва да е може такава. Може и да е реално, така е. Според мен не е, но може и да е реално. Да. И мисля, че може да го изигра. И затова тя е толкова, ето кажа, че изтискана и си лечи, че нея наистина и е тегало. Тегало е, защото тя през цялото време играе тази игра с идеята за края. Другите такива, както Поли, когато разправяше, че Поли се наслаждава на цялото приключение, за нея не е тегло. Тя не иска да свърша. Тя се наслаждава на пътя. Тя не. Все едно катериш върх. Не, тя не мисли за върха, тя се наслаждава на цялото джърни, на цялото пътешествие до върха. Докато Елена само за гледа върха. Само върха и всичкото друго е мъка да стигне до там. Uh-huh. И затова двете го приемат по абсолютно различен начин преживяването. А Валерия, която примерно също показва, че е хлотнала вече, показва, че на същото място емоционално, на което е и Елена, обаче тя, въпреки всичко, при нея няма такава всяка една цена. Да, при Валерия комбинация от двете. Ами тя, защото е цял сезон, тя е натурална. Няколко пъти сме го казали. Валерия мега искрен. Не само в Ергена, във всички реалитита. Много-много рядко има такъв човек. Ето, абсолютно каквото мисли го каза, без да мисли как ще изглежда. Каквото си е тя, си е тя. Да. Сигурен, че и тук да е. Никаква разлика няма да има с това, което сме видяли по телевизия. И затова. При нея, тя не явно не е обсесив човек в реалния свят и затова не е и вътре. Тя не си мисли каква стратегия да направи, какво ще му хареса, какво да таковам, за да стане. И затова е така. Добре. Ирина прекъсва срещата на Ергена с Мика. Да. Тук стъпва ли на криво? Еми. Почва ли пакетирането за поеконт? За вкъщи. Нямаше синхронна смъртта. Нямаше синхронна смъртта. Така, че явно не са наблегнали, че това е грешна. Според мен гледат подкаста и са обрали всички синхронна смъртта. Казали са, пишо, на монтажиста, фърляй тоя материал, ма той е супер много синхронни така. Четири роки са с синхронна смъртта. Фърляй ги, че от надкаста знаят кой ще е следващия. Да, не мисля, че стъпи на криво. Мисля, че идеята на този последен... То също това ли се водиш последния коктейл? Не, следващия беше последен коктейл, но
Тези двата, според мен, идеята беше, те понеже са вече толкова малко момичета и да покажат от всяка по нещо. Да. Да разкрият нещо. Да, тя, няма... Арина, какво си говори с него това? Нещо много всъщност. Еми, тя, точно това беше тъпото. Че тя прекъсна, макар че тя не може да... Те не... Това им е... това им е работата. Те просто трябва да прекъсва там. И някой път някой я прекъсва в неудобен момент. Това е нормално. Мика говореше, нали, нейната сърцераздирателна си е по-дълбока история. Ирина ги прекъсва, за да си говорят за в Молдова, знаеш ли как се еде, трябва да дойдеш на гости. Еми да, лош тайминг е това. Лош тайминг е това, да. В Молдова ядя ли пуши като нас пълни чушки, сърмички? Да, да. Виж, да. Той баща ми и той като ходи в Молдова, каза, че кухнята им е доста интересна. И интересна ли е точната дума, ако е същата като нашата? Да, защото по малко по-различен начин, въпреки това са яденицата. А, значи това е наистина интересно. Да. Трябва да отида, аз съм служил в скорошите дестинации. Е, Ирина след малко ще дойде, може да... Да ме закара. Потеглите да заедно, да. Може па с тебе, нали? Ти си ефен, ти тук цял сезон казваш, че ще спечели. Като цяло, аз даже мен може и да не ме обича, защото и каза, да, аз бях, че тя не трябва да печели. Тя не гледа, споко. Е, вероятно. Така, Ергена, а, какво става? Докъде сме, а? А, тя, за толкова в тези два епизода, дете нищо не се чуя, с 1000 записки съм написал. Така, Ирина прекъсва така. Ирина е агресивна, вика го в Молдова. Това съм написал. Тя сяда и почва. Благо, обсъди. Идва с мен в Молдова. Така, през това време в хола става скандал. Този път идва от Мика. Тя се чувства пренабрегната от двете фаворитки. Да, да, защото те двете си се калвяха. Един вид, която може да спечели малко. Беше... Да, да. Те наистина не спират и те забравят, че до тях има още хора. Да се отделят в кухнята. Там си говорят, аз ще го взема, аз ще го взема. Ма на Валерия е пука. Тя няколко пъти се казва на синхрон. Аз съм дошла тук за този мъж. Аз няма да се грижа. Ма тя чувства, тя и Елена си казва също. И на нея ни пука. Да, макар че тя повече го казва, обаче нея па и става с конфузно, като се получи нещо такова, защото те са и повече приятелки на нея. Приятелки, да. Но, те, са Ирина... си, те си прави смисъл, да. Аз съм съгласен с това, особено толкова близко до финала, какво ще се чудиш за твоите конкурентки, как се чувстват и такова тук, ако наистина искаш да го вземеш тоя мъж, аз вярвам, че те и двете го харесват и искат да го вземат, фокусираш ли се на това, така трябва да. Ирина май пияна. Написал съм го, видял съм някакъв кадър явно. Е залитава, дека. Ергена сяда между Валерия и Ирина. Валерия му прошепва за писмото и той веднага хуква да го търси. Тук виж като кученци. Дръж мави и той хукна. Дресирава го вече. Да, да. Тя да си му го каза от начало. Да. Каза си му още на първата среща, че мъж куче се дресира добре ли какво беше. Ето, вече си го е направила. Да. Елена пак я напада. Елена тук малко сгафи, защото не видя какво се случило. А го помня, тя си помисли, че тя го тръгнала го цело по врата или нещо такова. Да. И тръгна, какви са тия са тук по зорски неща пред всички, тия целувки, и тя, ама каква целувка, какво говориш ти? Да. И тя малко се прецака. Елена, ама това е какво да правя. Не се вижда винаги. Скандал, приключва и кученцето се връща. Ама не показа писмото, като се върна. Беше го запазил до следващата серия. Да, беше го запазил. Пак дърпа Мика, носи я до басейна, вади от гащите бански и за тях си появява пробна. Там аз се чудя, като я носиш, викам, а те бяха дали на промото, че скачат басейна, да. Викам, то лудия ще скучи в басейна с това. И почнах, сещам за тия звукарите с техните микрофони, да. Де си ги пазат все едно с злато. Викам, маля са тонката, докато скача, че скочи, ще ги избута да пази микрофоните. Да. Ама бяха го измислили, се съм рекат, няма да гърмат микрофони за похиляле. Мика не може да плува и е зиморничева, ама какво да направи? Хванала се и на хорото и я. Това съм написал. Много точно си го написал. Оценка не беше. Тя се опитваше обичата да му кажа, ама да не ме турмози с това, нали не е за мен. Ама, ние нос харесва ни другата, но той си е много бил лаша. Не, имаме баски, имаме параван, никой не е скачал този зон басейна, ще скачаш. До сега тук на уми още някой са носили паравана, разреш ли? Няма измъкване. Ще ти е студено.
много кив, как някой път дори всички, цялата продукция Барабар Сергея не могат да им угодат на момичетата, не могат да предвидят кое ще е до край романтично и кое е неудобно. Аз това не знам, ако визна е студено там по това време, няма коя жена да е удобно зна. Няма, ще търпиш романтично точка. Романтично е, колкото и да зедеш. Тя нашата фанала се на хорото, ще прави какво трябва. На тя между че тук, знаеш по какво аз видях. Изглеждаше, че по принцип жените като скочат е така неподготвени, да, в басейн, им се разтичат гримове и такива неща. Uh-huh. Е, тя изглеждаше мега добре и тогава. Mm-hmm. Не знам дали не са и сложили, или той се е измил и дори без грим изглежда. Mm-hmm. Мика е не пак знам. И сеченото момиче на пола. Написал съм, басейна се оказва много красив. Тогава за първи път кадрите са от по-различни ъгли, защото са в басейна. И наистина много, много красив басейн. Отзаде имаше много яка така каменна декорация. Да, те и светлината беше направена там и пак color correction на цялата, да, картина. Беше супер гояка. Много са добри. Да, каквото и да ви кажа, много хвалба заслужават този сезон. Това си мисля. Тя вика, аз не мога плувам и ми е студен. Той вика, няма, трябва да покажем и басейна. Е, това се бои, наистина романтично да се скочи в басейна, да, този сезон свършва. Дай ма кога вече. Те неща е последния вък. В живия живот тръгваш да правиш нещо спонтанно и романтично към жената и в много случаи се получава такова неудобно. Ама аз точно не искам точно това и бля-бля, ето и нататка. В нормален живот, ако изфърлиш някоя така на студено в басейна, мисля, че имаш много проблем. Да. Особено ако не им махнеш телефона преди това, ще имаш много-много проблем. Да, това имам предвид, просто като цяло не се случват като в Холивуд нещата. Да. По-скоро трябва много да... Много често романтиката удара на камък. Трябва да кажеш на момичето. Е, Валю така хвърля Елия последно, като бехме на онова на Стоян. На бунгалата. Той свърли в един басейн, ама там преди това аз им казах, че за това ще е яко, ама земи и телефон. Бяхме го подготвили. Които да. Те между другото, аз ще женам да ги поздравим. Живи и здрави, да сте сладурчета. Живи и здрави, да. На церемонията Гони Карабаджак, Поли продължават да я държат заложник. Това съм написал, обаче ние вече сме пуснали епизода с Поли, тъй че... Добре, защо оставиха Поли? Сега тук може да го изкоментираме след като си поговорихме с нея. Поред теб, защо Поли остана четвърта? Защото... той винаги е държал нея да е последната преди фаворитките. Защо? Защото тя е тази глътка свеж въздух по такъв различен забавен персонаж, който да не натоварва положението. Да. И накрая, когато вече то е тегаво, защото то трябва са останали да, много да, малко трябва да стане тегаво, да, романтично да тегаво национално. Да се борят наистина за да. Баш-баш за финала. Вече няма място за нея. И тя малко да разбива това. Да. Имаше и друго, според мен, аз това е вчера, мисля, ти го казах, като свършиме. Поли говори мега добре. Аха, да. Поли говори мега добре пред камера и такова, разбира и се, и не се натурална е, защото тя зад камери беше абсолютно същата, каквато е пред камерата. Мислим бързо и е неутрална, както ти каза. И мисля, че тогава си искали да ползва това, което анализатор мисля, че се казваше. Когато избират един играч и го ползват като човек, който дава коментар, като глас зад кадър. Общо, ето, не глас зад кадър. По-синхрони. И мисля, че са мислили да ползват нея за това, обаче в последствие, когато са монтирали, са решили, са го скрапнали. Това и затова тя не се появяваше толкова, изглеждаше странно. Зрителите, това има 1 милион мемета за последния оцелял Дънкан Маклауд, да. Лайт Уокър, Ергена. Има шанс точно да се използвали за коментатор, да. Mm-hmm. И Ергена му да е приятно. Да се искали. Да, Ергена му е приятно. То се вижда, че на всички ми е приятно. Да, то няма как да ти е приятно около нея и разведря обстановката от всякъде си е добре да е за топ 4. Аз съм сигурен, че Ергена е развил такава тип братско-сестринска връзка с нея. Като и си я поглежда... Тя, и тя бай с него вече. Да, като си я поглежда към него, винаги усмивката му беше много искрена. Да, харесваш, много и се забавляваш. Трудно е за нехаресване. Полито на живо особено. Прекрасна Солоранка и той, за това, всички печелят за това. Да. И другото го има, че тя дори като е четвърта, ти няма да я разбиеш сърцето, защото тя отдавна е разбрала, че няма да спечели и не се я опитва. Така че това е още един такъв плюс, защото мен ми е, аз наистина като го гледах това, мен ми е тъжно за тия момичета. Наистина две от тези три много зле ще. Да. Много зле ще. Това е най... Да, лошото второ място в света за мен е Ергена. Аз, нали, това съм го казвал, ще има разбит сърце. Това е едно от нещата, които не ми харесва, ама трябва да мини и през това предаване, в крайна сметка.
Иначе така, да. Това също е много яко. Един от последните ти ви, едно от последните ти решения да изгониш някоя, става все по-сложно. Наистина. И на него му е сложно. Няма, аз съм сигурен. Няма как да не му. Да. И голям бонус е едно от баш последните, четвъртото място, да бъде лесен вод. За него и за нея. Защото и Поли няма да са тръщни да реве. Да, ти знаеш, че тя няма да, за да. Такова. Държава я до момента, в който вече не трябва да има комедия. Точно преди финала. Да. Има си много обяснения, така като да. Го вземем, защо Поли е четвърт. Да. Но две от тия момичета ще има много гад. И това още по-гадно, че те ще го гледат и втори път сега, като се излъчва и самото... Ти за разголваш един вид, разголваш себе си пред цяла България. За един човек, който накрая ще те зареже. Ужасно това. Аз се замислям, че на негово място и да не бях показал на Поли по същия начин сексуален интерес към нея, както и тя към, да се усети към мен по някое време, щях да държа точно до този момент нея. Да. Пасна, да. Да, просто ако ми е приятна като компания, щях се държа до края и точно когато трябва стане сериозно, точно по същия начин. За там аз нямам много... И затова Ирина си тръгва. Тя да, също мисля, че Ирина си тръгва. Чакваше. Ами, и по начина, по който ни е показано, и 100% най-вероятно е така, и такива са им били разговорите. Тя най-не заслужава от другите, Мика, Елена и Валерия. Да. Няма да. Екара, там нямаше искра. Топ 3. Да. Тя не сега е като да не се опитала. Сега обаче като дойш и кажа, че много е заслужава. Го обещаваш ли ми? Не. Ще го кажи. Ще кажа, ти заслужаваш, ма защо си тръгна? Бъди лицемери, Завдик. Ще бъдем лицемери, Дикак. Не, бе, тя си виждаше, знаеш. То якото е, че те и не гледат обзорите, как ги тропаме. Само гледат тяхните си епизоди, да ги хвалям тук. Но ние да ги тропаме, кога сме тропали някой? Час. Кой си натропал коя, и ти? Кой Валерия. Си натропал? Е, да, за веганство, че и такива неща. Че няма да е наистина. Това не е сериозно отропане. Ние, Лена... Това каст е много готин. Да, бе, да, бе. Много е готин. Те наистина дори да казали... искаме да ги тропаме, то... Ние сме казвали, тук има само един лош, то е Ергена. Ергена ще го каним ли изобщо, е? Не. Що? Ми... Са, той първо е задължен да си поддържа този образ и при нас. Там е много по-трудно. За 100 000 да. Неща той няма да има да. Право да говори. Да, да. И как ще е такова? Значи той трябва ли да не лъже, ние се правим, че не го разбираме, или да не го питаме. Да, да. Прав. Няма смисъл и човек ще се изтурмози, ние ще се изтурмозим. Добре. Ще има гледания, ама... Да. Па да не знаем, мога да докараме и някоя глоба, ще ми тежи на процес. Добре. Е, ние гордо знаем какво означава спойлер и какво не трябва да се кажа. Човек от продукцията, който той е един вид такъв, пак не е шеф да си избира какво да казва, малко добре, не сме имали. Втори епизод, за разлика от първи, много малко са ми записките. Епизод започва по двойки. Елена и Мика и Валерия и Поли. Да, бяха си, те какво си коментираха там всъщност? Ми, кулите едно и също. Поли е подгласничка на Валерия, не подгласничка. Да, бе, да, да, ясно е, ясно е, че те са ги събрали слушател, на тия две двойки, да, ама те са ми слушателките. Боже. Коя повече заслужава, предполагам, Валерия или Елена, те само за това говорят напоследък. Бе, измислят им разни теми, да. Спуснали сме на тази тема, да. Не дали е било нещо. После вече играта с букет. Еми, виж как съм го написал, по двойки са, говорят само Елена и Валерия, другите две мълчат. Но не си написал за какво говорят. Нещо няма никакво значение. Ема, то това има значение. Аз ако питам Мика и Поли, те няма кажат за какво си говорили. Те няма помнят. Много ясно, че няма помнят. Такова не се обидя. Аз нали ти казвам, Елена надува главата на Мика, че тя заслужава. Валерия същото към Поли, че тя заслужава. Сигурно това. Така, всички са поканени на среща. Обличат ги като булки и започват игрите. Оф, тая игра беше... По играта беше забавно. Да. Макар че май доста време продължива, защото те доста се изморих. Направо ги скапаха. Скапаха и някой доста. Валерия баси добрата стрелкиня. Това въпреки монтажа, човек, ми изглеждаше страшно дълга игра. А представя си, ако беше монтаж тип Гуспата. Почти ни фърля карта. То ще и другата седмица да мине тогава. Да, едно 40 минути щяхме и гледа как тичат. Да, на слово може. Да, това беше
Интересна игра, виж. Аз начало не разбрах, че идеята е да си правят снимки с него и Валерия, защото тя първо вкара букета, слиза долу и вика, дай тук снимам, викам, ма, това момиче съвсем се побърка. За първото някакво казва, дай да се снимаме. Да. После видях, че има фотография, всъщност това е идеята, нали, и всичките се надпреварят да се правят. Да. Но, Поли беше... там как послуга два пъти много там. Еми, разсмяме. Е, такива неща са забавни. Да, и мен ме разсмя. И после се признах, което нали, на него си му казвам, аз не ме бива много да го правя това, нали? Аз съм сигурен, че в ПТС-а, в смисъл в каравата, отзад операторите гледат и се хилят. 100%. 100%. Тя може да питала някой за позволение. Тя е така отличничка, добричка, че дори не знам дали... Ще го измисли, но има шанс, ако там има някой от екипа около това целия сетинг да пита, да, така да го направим. Може и да пита, да. Но добро беше, забавно беше. Целия днес награда фотосесия, да. Три часа по-късно идва на ум. Три часа по-късно съм. Може и повече, да. Да, идва на ум и дава края на играта. После момичетата пишат сватбени обрети. Да, тук е капиш олио. На килограми, човек. Тук беше, знаеш кога беше яко, че четвърте го бяха направили различно. Моли мисля, че не написа нищо, тя го импровизира, защото така и се получават най-добре на нещата, тя така го каза. Мика написа точно с едно му говори. Буквално с едно му говори, нямаше разлика. Елена го беше направила поетично, мега доброто, както нали, тя си го умее, това си е доброто качество. А за Валерия беше клетва, с едно наистина се женят. Да. И кое според тебе е най-успешно от тия четири варианта? Според мен той най-много се всуша в на Валерия. А, може би, защото тя хареса най-много. Да. Кое като вариант, ако забравиш кой тя хареса най-много, би се получил. При тебе, кое би се получил най-много? На Валерия. Клетвата? Mm-hmm. Ако наистина мислиш да се жениш, да не. Да. Добре, а тя края... беше много силна на клетвата. Тя беше с едно от тия, дето сте на алтара и дето всеки нали каза за клеем си е написал такова ваос. Клетвам я на Божи. И да, ако наистина иска да се жени за нея, това е най-добрият стратегически вариант. И според мен така. Аз даже не мисля, че тя го измислила като стратегически вариант. Не. Просто това е хрумно като за клетва, като сладбен обред, то обред клетва едно и също. Но добре, стратегически най-добре е според мен. Да. Иначе на Мика беше сладко, на Поле беше сладко, на Елена беше прекрасно. Да. Много, нали, пак поетично всичко направо. Обаче Валерия си се получи пак натурално. Лео Меси, както го казах миналия път. Обаче пак, ако не иска за жени, защото си мисля, че аз съм там, това ще ми е... Толкова ще ми е... Страшно да ги слушам и четвърте неща, а това нещо последното направо ще избягам. Ма чакай, той нали ергена, той ще да са жени там. Е, добре, ма, не може това шоу да завърши с женитба. Смисъл, това го прави много смала акциите. Той шоу още по средата да има женитба и до края вече са разделили някоя друга да го подбрал. Добре, не е реално човек да наистина да предлага брак на момиче, което познава два месеца от такава среда и... Значи не си гледал реалитето жени от пръв поглед. Дед ги се събират на сватбата директно за първи път да се видят. Да, то също не е реално и е тъпо. Аз това го казвам, че Ергена е далеч по-голям левел от това нещо и не ме кефи това за край. Разбирам, че романтичната приказ, която да завърши така, ама това го прави прекалено мега нереално. Тебе, кое ти е по-народно реално? Победител да вземи 100 бона, се разделят с Ергена и поживо поздраво. Не бе, просто да си излезат като гаджета, както направиха миналото година. Те не че излезаха като гаджета, но поне нямаше предложение за брак. Ма то и годиници предложение за брак, нищо не е, човек. Даваш един пръстен, след две седмици се обаждаш да си го поискаш. То нещо време тъй ста. Тъй ста, ама идеята не е това. Идеята е по-реално това нещо, доколкото можеш да направи реална така шантава ситуация, 30 жени на гонат един мъж. И накрая да завърши реално, защото жената, която спечелил, наистина иска да е 100 човек. Обаче, тя дори да иска да е, която не е нормално да искаш да се ожениш за някой, който ти нито си спал, нито си живял с него, нито нищо и го познаеш само в една изкуствена среда. Това не е нормално. Много години е било нормално. Да, преди 500. Преди по-скоро от 500, ама... Бе, колко по-скоро, е? Преди 50, 60, 70 години дори е било така. Добре, аре, в някои общества прав си, може и така да е било. Да. Но те разбирам да е, да, нали това вчера и с Поли го казахме, го обсъдихме. Нещо, пага се на блене, това не е... Не може да се ожениш на днешна дата без да си правили секс най-малкото, да. Странно. И без да сте живели заедно, на това самите битовизми, ти бут ли си, това е основата на съжителството. Ако там не стане, няма как да живеете нормално.
А плюс, че те дори не се познават в реална обстановка. А тебе какво те дразни в цялото нещо? Че дразиме, че... не, дразиме, че това е краят на такова шоу. Че завършва по такъв абсурден, нереален начин. А как според теб трябва? Без да се предлага брак. Просто да се излезат като двойка. Това ми хареса. Може навънка да стане, може да не стане, но не е же един вид да... Защото брака трябва да е нещо, вие да сте заедно forever. И трябва да си сигурен, когато правиш и предаваш брак на някой, че искаш това нещо да стане. Тоест, ти искаш да кажеш, че не съществуват бракове, в които не са forever. Съществуват изключително много, обаче не е идеята на брака ти да предаваш брак с идеята, че ще се разведеш. Една днешна дата почти това му е идеята. Не. И какво, за какво предаваш тогава? Просто живейте заедно. Те да ги знам, всички са жени, се развеждат. Е, това, момента, това, което виждам. В момента, в който те искат да се женят, на... не очакват да се разведат. Това, че в последствие на повечето се случва така. А на продукцията въпрос. Пука ли, че ще се разделят след 2-3 седмици? Трябва да се оженят, там и точка. Продукцията не е интересува изобщо. Мен ме кефи просто, защото целият сезон е толкова яко наистина направен и наистина изглежда реално и тия жени наистина го харесват и това. И освен това завършва нереално. Нямаше Скайргена сваляча. Ударих я. Даже винаги мога накрая да завърша на епизода с синхрон скор. Отбелязах сваляча. И никакъв ерген, и никакво жене. И така нататък. Цялата да изплющи накрая, ще, пак ще е по-реално от... Изплющяча. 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 Цялата една накрая ще остане. Човек, и ще бъде изплющана от ергена. Това е яко реалити. Плющяча. Представи си рекламата колко ще е добра за това. Запишете се за следващия сезон на най... еротичната приказка по телевизията. Плющяча! Една от 25 жени ще бъде победителка и ще бъде... Ще бъде изплющяла! Брутално, човек! Това е човек, това е брутално. Изплющяхме днеска. Американците ще го направят. Плющяча. Ей, и затова ще вземат идеята. Е, Булпата направят плющяча. Плющяча! Мамо, прибирал са глеб в плющяча. Мамо, аз ще го гледам заедно. Чай, че не бъдат спрят. То процент и ще ставим с тебе. Е, човек плющяча, но ще върви. Порнхъб ще ни го купят за 10 милиона. Няма да е зле. Добре, докъде стигахме? Да, Поли се чувства носталгично. А, не, започва вечеринката. Поли се чувства носталгично, защото, нали, Наум им казал, това е последната церемония, последната вечеринка. Бля-бля. Евгений дърпа Елена, изповядвай се в любов, после Валерия и Микан. И тук съм писал, че не съм видял Поли, но може да съм пропуснал. Може да е. Извъртя ги трите сериозни. Еми точно няма какво да си каже с Поли. Да, тя мисля, че беше за много малко. А с другите беше сериозно. Наистина, към другите, към всички така проведи сериозни разговори, тип какво ли ще е, ако сме заедно. Това с Елена на мен ми звучеше малко как липсва едно но. Мисля... И липсваше едно но, да. Много така вика с теб, нали, знам, че се развивам, ще имаме страхотно бъдеще, но, нали, не го казвам, но ми звучеше наистина се едно... И аз чаках да чуя но. Е, то няма как да го кажа, защото ти убива финала това нещо. Да, обаче... Не, имах предвид, че и аз бях по същия начин, докато го гледах. Да, чаках през цялото време се едно да каже но в действителност. Затова ми вдигна екстра процентите на Валерия, че ми бяха по-големи на Елена. Аз затова ти казвам, че той има, тя има най-малък процент, въпреки че е фаворитка и че е финалистка, има най-малък процент с Мика, има дори повече така, сексуална химия и привличане. И, там... са, Селена, нека да не си натискаш, ако тя беше голос. Ба, натиска са яко. Така, че си има и там сексуално такова. Мика напоследък чак почна да му дава повече да му пуска, без да е заслужил. Да, на церемонията освобождава Поле. След... Освобождава Поле. Да. Край на заложничеството и. Следват мазни ретроспекции. Трите са яко хотнали по него, да. Към, да, имаше едни такива... Да, това беше, много странно, защото нека си много не на място им беше. Та серия трябваше да свърши след като Поле си тръгна. Те почнаха, да, следващия ден те почнаха да си мислят за как ще им идват роднините и ти неща. Викам, чакам, мак това, що не е в другата серия, тук да, да му че пресрочиха пак след 11 часа.
ме държат там, не мога си лега на спът. Абсолютно, да. И второ, че беше много не на място. Не знам, явно има толкова много материал за последните две серии, че това са го издърпали насам. Ами, аз ги преда тези мазните ретроспекции, как трите, нали, гледат към, нали, с яките си профили към небето и хубави, да, музицки. Това, аз го разбирам като на Survivor, последните трима застават към вятъра и гледат. Да, точно. Това е, да, промо като за следващото. Но преди, да, това имаше тази част, де те си обсъждаха, днес идват моите родители. Да, те даже ето дадаха. Това ми пасваше в тази серия. Ми, може би е трябва да малко време още да има повече епизода. Не, беше след 11 часа. Това ти казвам, че мисля, че най-вероятно имат много материал за следващите две серии, затова това са го издърпали. Това е според. Значи нещо трябва много интересно да случва в тези следващите. Ами, може, да. Така, трите и трите, тези ретроспекции показват как трите са яко хлътнали по него, а той, Милия и Горкия на синхрон, казва, че все още е объркан и възела е още по-завързан. Нашият човек си завързва възела все повече и повече. И технически така трябва да е. Едно такова шоу, ако го погледнеш, че той накрая изгонил е 22 момичета и остават 3, които най-много харесва, трябва да му е най-зор накрая да избере една от тях. Защото аз съм си учил, него не му носи удоволствие, знаеки, че две от тях ще им е много гадо. Добре. Това ние укръстихме съдиз в предния епизод, ама, нали, не мисля, че наистина е съдиз. Днеска доста го пощадихме. Е, сега не е направил глупости. Добре, ако трябва да сме честни тогава, да те питам като за финал, да разсъждаваме малко по това последно негов синхрон, че дето възила е се по-завързан. Реално, ако трябва да сме честни, така ли би било в действителността? Ние мъжете толкова объркани ли бихме се чувствали в тази ситуация? Реално. Аз не знам отговора. Добре, реално това не може не да се случи на, по нормален начин, защото ти няма как да си принуден. Да речем, че може. Случайно три жени. Не говоря за всичките. Три жени в живота ти много те харесват. Еми, не. Колко объркан би бил и колко би завързвал възела постоянно? Ти ще си комуникираш с трите в Инстаграм, за да може да не се дразнат една към друга. И срещите няма да се виждат, нали? Но колко би бил объркан ти, аз или който и да е мъж? Чуда са. Не съм много сигурен в отговора. Има вариант при три много яки мацки наистина да си объркан, да не знаеш коя да избереш. Ми да, ма, в неговия случай ти... Аз най-вероятно ще имам една, която ще ми е по-лесно да си избера. И аз така мисля. Това е така. И той най-вероятно е имал в тия там два месеца или колко, да, са това нещо, моменти, в които той вече си е бил избрал някой. Дали ще е Валерия, няма значение. Да. Имал, обаче ти тогава това не може да свърши. Ти си принуден още два месеца да продължаваш. Не, да, това, да, да. Да, и това е идеята. Ти си принуден да продължаваш да говориш, да, и да разкриваш и да виждаш и повече от другите момичета. И това наистина накрая шанс. Може да те обърка. Има много шанс да те обърка. Има шанс изведнъж да почнеш да си мислиш, че Мика е по-яка. Да, защото ти опознаваш и виждаш повече от тях, все повече си комуникираш, да, и ги усещаш повече и повече преживявания с тях. И накрая остават три, с които и с трите си имал вече, нали, много някакви приятни моменти и ще си объркан. Няма как. Да, и бил го разбрал, ако все пак объркаността спечели, би избрал нещо друго. Обаче, ако избере Валерия, не са ли наводили за носа през цялото време? И може да се ни води, а може и накрая просто да се е доверил, да е решил да избере това, което първоначално усеча. Което е мислял през цялото време, бил по-сигурен в началото. Да. Не може? Знам, няма как да знам какво е в главата. Никога няма как да разбере това, освен ако някой път някъде извън камери не си говорим с този човек и той реши да ни разкаже. Това е единствения шанс да разберем. И не ни изуши. И да го, да, и ние ще го сложим на фалшив детектор на лъжата. Да, да, и така. Ама ще му кажем, че е истински. Успех да го навиеш и бит ви да навиеш да го пуснат. С фалшив детектори. А, лъжеш, Евгений. Това нещо друго имам ли какво да кажа? Казахме, кои ще поръжат. До година ще е готвач или пожарникар. Да ги наредим една, две, три. Първо, второ, трето място, ако искаш. Аз направо казвам. Валерия, Елена, Мика. Ми това е най-логичният вариант. Ма не знам, що си мисля, че Мика някакси толкова много се изстреля в последните серии, че стане втора. Че може да стане втора, Елена да е трето. И ако Мика стане втора, между другото, аз ще го приветствам, защото това ще... Най-логично от продуцентите, ако не са продуцентите, решават кой да е на кое място, те да вземат Валерия и Елена на първо и второ място. Това е obvious choice. Ако Мика е една от първите две, това ще е ергенско решение. Всъщност много ми харесва тая твоя мисъл. И аз те подкрепям.
Ай, аз заложа като тебе. Ма не ще знам, припиша. Ма не мога да си представя Елена и Валерия ще, да са трети. Ще припиша е фиша от тебе, Елена ще сложа на трето място. В последния момент, че Мика ще бъде втората. Което е много готно. Така ще казвам, това ще е яко, което казваш, защото ми, го, да. Да, ми говори, че наистина този човек така си ги е решил. Да. Аз наистина мисля, че накрая той ги решава тия неща. Би било абсурдно да му ги казват. Mm. Но това ще го покажа, че е така. Дали така, ще е по-скоро бих заложил аз на първия вариант, защото това е най- аз пък ще заложа на твоя вариант. Да. Не, бе, тук ще спрашно, ако аз познава и ти познаваш моя залог, па я си награя само грешка. Да. Ами за другия ерген, си пожелава нещо, пак такъв готин каст. Пак ще го коментираме да кажа, есен, не есента, това е пролета, на другата пролет, ергена 2, есента ще коментираме игри на волята. Mm-hmm. Лятото. Чеченеца, пожелаваме ли си го за ерген до година? То се затвора. Той да? Да. Добре, айде, чао от нас. Айде, чао, чао.